8 минути. 10 срещи. Един мъж. И една жена. Това е Speed Dating. Аз съм Криси, координатор събития съм на Forward Singles. Ние сме организация, социален клуб за необвързани. Това, което правим различни типове интересни събития, на които необвързаните, свободомислещи градски хора да идват, да се забавляват, да се сприятеляват и да започват връзки помежду си. Всъщност, какво е това Speed Dating? Какво означава? Спиддейтинга е една форма на общуване и концепцията общо взето е да се запознаеш с нови хора, като цялото събитие се случва последния начин. Имаме равен брой мъже и жени, най-често. Чакай, преди да ни обясниш защо се казва Speed Dating. Не можахте ли да измислите някоя българска думичка ми? Бърза дата е това нещо. Няма бърза. Всъщност някъде го записваме и бързи запознанства, само че Speed Dating леко сме го откраднали от другите държави, в които се практикува този модел или, как да кажа, тази концепция на събитие. Тази седмица ще говорим за езика, чуждиците и изобщо думичките, които младите използват, така че ето Speed Dating, ако не знаете какво е, това е бързи запознанства и сега да продължим с нещо като регламента. Значи какво се случва на самото събитие? Всеки участник получава по едно такова картонче и се среща всеки мъж се среща с всяка дама и всяка дама съответно се среща с всеки мъж. Като всяка среща продължава по 8 минути. Накрая, в началото на срещата си записваш кого се срещаш и накрая на срещата си отбелязваш някакъв коментар или направо си отбелязваш дали искаш да се видиш с този човек отново или не искаш. Здравей. Добър вечер. Ралица съм аз, приятно ми. Аз съм Никола, здравей. Как се реши да дойдеш на среща тук? Пищов ли си написал? Не, просто така гледам нещо, трябва да си играя на сърцето. Трябва да си призная, че съм малко притеснен. Так му ще да те попитам дали си притеснен, защото ти речи. Наистина ли? Ама пузата може да ми е червена, ама аз все още май не съм червен. Това е отражение. Добре, че по-тъмно да не се вижда. Добре, защо реши да участваш в Speed Dating? И защото съм необвързана и съм на възраст между 25 и 35 години. А колко по-точно си? Има ли значение? Не знам, че наша не се пита, но се ще разчупа всички стереотипи да те питам. Добре, 25 съм. 25. Сега ще ти кажа, аз съм на 32. Изглеждаш по-млад. Благодаря ти, приемам го като комплимент. Така е, защото се грижи за себе си. За първи път ли участваш на Speed Dating? За първи път, да. А ти? Да, и на мен ми е за първи път. Срещат се всеки с всеки и след 8 минути се прави така. Да. Точно. И хората разбират, че трябва да... Приключат. Да, реално да си остават на място, да. До каквото са си казали, това е. Толкова време. Това е звънчето. Дамата ли го натиска? Искам най-често звънчето. Ти спиш там и светиш. Така ли да разбирам? Точно, все пак им оставя малко пространство да си кажат насаме каквото има да си кажат. Обаче като бия звънеца съм категорична, да.